Здравейте, добър ден! Днес тръгвам от Кастейон. Се изпотих, че сега направих едно почистване на кабината малко. Офисчето. Сега като отида на Валенсия ще фана си изкъпа. Да си изсипа кафето. Направо мога глътна, остана една глътка. Къде са ми цайсите? Беше облачно до обяд. Сега пак излезна слънцето. Напече 34 градуса. Вчера ми смениха гумите, две предни гуми. Те предните беха чисто нови, ама бяха една марка Black Lion, някакви китайски, не знам, китайски най-вероятно. И предни гуми, те шесте, те на диференциала и предните, некой ги е сменил всичките, ама проблема беше, че как се е получило, не знам, при мен или при колегите, които използват, защото този камион, аз като се прибера вкъщи през деня, го използват за разнос. Напред-назад. Има един колега там, дето го учих да кара аз. Некой сега ще каже, не си го научил много. Аз го научих сега маневри, базовите неща сега. Аз не мога да седа 2 месеца, 3 месеца с него. Нали, показах му нещата, горе-долу, казах му да внимава с каквото трябва да внимава. Ама чат пат той на мен ми се случва, защото сега като си на разнос, нали, някой път да пращат на някой клиент малко забити места. Абе няма значение, сега мога да се е получило при него, при мене. Самата гума на основата, където стъпва на асфалта, нали? Не отстрани, ми отдолу имаше такъв разрез и то не малък, горе-долу е толкова дълго така. Направя така с ръката, отваряш гумата, дето се вика. И не беше, сега не се виждаха реално вече конците, ама беше доста опасно. Довърших си курса и аз добре, че го видях, защото няма да се чисти камиона. Нали, обикалям покрай него и навик и оглеждам си нещата. Казах на шефа, викам, чисто нови гуми са, ама викам, аз тази гума няма хова никъде. Просто прибирам се сега и, нали, внимавах там с две ръце волана, да не гръмне някъде, докато съм се заплеснал нещо с една ръка. Абе няма значение, смениха ги и служиха едни континенталки, макар че предпочитах Мишелин. Не знам, що Мишелина са се доказали поне за камиони. Не знам, може би някой колеги, аз не съм изпробвал, изтествал всички, но
този размер на Ивекото е 315-70 на 22,5, са малко такива странни, да ги наречем. Нали, не са такъв стандартен режим, дето ги имат постоянно в наличност. Това па Мишелина, мисля, че трябваше па да ги поръчва, да ги произвеждат и да знам нещо. Ми обясни там то от сервиза, викам, давай Континентал, викам, те също са топ марка. Континентал, нали, все пак не са Black Lion, ама тия наистина китайци, сега верно, че беха май в фактурата под 300 евро на гума, примерно 280 евро на гума, 300 ги служи. В сравнение с един Мишелин и един Континентал, примерно са двойно по-скъпи другите. Ама то няма нищо общо, той то каучук направо сега скасал някакси сега. Аз съм минавал също през някой път без да искам, някой път и искайки, нали, нещо, маневрата няма как да го избягаш, примерно, през някой бордюр, нещо, нали, минава си през камък, нали, така, нещо си минава, някакво препятствие. После слизам, винаги оглеждам гумите да не са срязани нещо, защото някой път и в завой, примерно, се заплеснеш и убереш бордюра. Па никога не съм видял някакъв разрез, нещо, да кажеш. Тия така са бек скъсали, викам. И то не само едната, те и двете гуми. Тая, която беше с нали, по-сериозната беше в дясно и тая лявата също, и тя някакви такива напуквания, липсваха на гумата каучука на места парченца, някаква така пълна буклук от всякъде. Това значи такива Black Lion и някакви такива гуми, особено па за предни гуми, просто ако някой кара интернационал, изобщо някакви такива по-сериозни карания, да камиона да се експлоатира сериозно, това изобщо кажете на шеф си да забрави, просто не са... Или много внимавайте, поне знаете какво карате, защото да го имате в предвид. Пълен буклук. Сега, за разнос нещо тук, бръмчиш локално, не че пак не мога да ти кръмне гумата, докато се връщаш базата, нали, да се изплющиш. Но сега, нали, пак стават просто, трябва да знаеш какво возиш, деца вика, и да го имаш в предвид, да го пазиш малко повече, защото е буклук и не издържа толкова много. Да ги смени човека, просто трябваше ги поръча и като се прибрах, просто казах, че тия там дет разнасят такова, да не ми пипа никой камион. Аз още сутринта го закарах, го оставих в сервиза. Човек като дойде да го почва още от сутринта, да дет се вика вече мога да карам спокойно и с една ръка. Не, че не мога да стане, то като е писано, става и с чисто нова гума, ако ще да е премиум. Ама по-малко вероятно е. Сега отивам до Валенсия, после Мадрид, прибирам се. Тази седмица ми е по-дългата. Днеска е сряда, утре четвъртък. И ще свърши в събота. Така се очертава работата. Ще бъда сега известно време нощна. Бях една година вкъщи през деня, бръмчех там по склада, разнасях напред-назад. Ама сега се очертава малко пак нощна. Така. Спирам видеото и ще продължа да си снимам след малко, ако има нещо. Че нещо забравих, че имам камера. Бех се надъхал с този YouTube преди това. И ще
спрях малко. И така. Ай. Вече почти стигнах, вече съм в Валенсия. Дай газ на тая омода. Отивам да се клопна рампата и отивам да си върша работата и видиш. Отида да се изкъпна, ще си стопла яденето, да хапна топло ядене. Ще си нося една манджа, съм си я готвил аз. Доста вкусна ми излезна, между другото. С джуланче, картофки, морковче, манджа. Просто манджа. Но пък доста вкусна. Взе, че излезна. Така. И то това ще е за днеска. После какво ще снимам? Ако има нещо, мога да снимам малко. Поне няма да снимам нищо. Защото няма какво да се снима. Само да снимам асфалта. Това е моя изход. Пикания, Торент. С новите гуми мога да взимам за Войтека Чумахер. Леле, гледайте това зеленото Ауди. Това RS3 ли се води? Патя. Аре бе, какво карате за скутера? Я... Тъмън да видим аудито по... Аз се паркирам набързо. Ох, баня, ох, кеф. Тия рампи са много гадни тук. Ама, като имаш опит, гадно нема. Че не мога да сваля вратите и аз така някой път да се отплесна и да... Я моите, я на някой друг. Ама, какво да правиш? Опа. Луди. Трябва малко затвора повече, защото те са много плътни рампите тук. Ако не вървиш там по линията, мога да си починал да забираш ремаркето до тебе. Лекичко. Трябва малко точно така да влизаш. Винаги е хубаво да въртиш волана, когато е така съвсем леко вече се движи камиона, тогава да въртиш. По-добре за камиона, за гумите, за хидравликата и така нататък. Това са някои детайли, които някои хора не ги знаят. Или не искат да ги знаят. Трябва да си изнеса малко кабинета настрани, защото пред мене ще се паркира. Още малко го изнеса. После няма мога излезна от кабинет. Опа! Упре.
лекичко, защото са просто много близко една до друга. Това е еката. Така, стоплих пилишкото. Стоплих и манджата. Това е с нахут, джулан, така нататък. Манджичка. Какво да правиш? Шофьорска манджа. Шофьорска. Това ще е, може да се. И това ще е яденето. Може би малко хляб, едно хлебче ще изям. Ще го мъкна това хляб цяла седмица, па не съм изял нито едно парче. И така, айде, чао! 7:30 е вече и всеки момент, че съм готов и отлитам. Така че паля моторите на фригото. То вече е на 3 градуса, след малко паля и на камиона. Хапнах прилично, деца вика. Ще ми държи влага до утре сутринта, докато не се прибера вкъщи. Оба! Ето ги гумите. Континентал. МС пише само. А турбото е там, се е разхлабило. Му липсва скобата. Оба! El turbo, justo abajo, la arandela. Pero Diego, joder macho, vamos a que me lo pongan porque yo tampoco tengo herramientas. Y yo creo que se cayó la pieza también de... Sí, bueno, no pasa nada, tú tira, ya sabes. Hasta que hagan una cuesta. Está mal por tú. Колегата вика, много сусти това турбо. Той не знае какво е, ама викам, турбото е. О, викам и това. Викам, какво да направя, човек? Шефа го знае, не един път му казвам вече, нали, докара е някой друг камион, че има сега, имаше то вече. Двама ваканция, докараме един камион на тия, нали, да си направят 2-3 курса да оправят то. Защото трябва да му се прави и смяна там на масла. Да, то сега, то верно, да, август месец, то позвъниш ви веко до Валедолид, тия до септември месец, те ми даваха час чак за 15 септември. И с тия... Вика, то по-добре го закараме в Саламанка, защото там ще го направят по-бързо. Викам, добре, дай да го закараме, ама аз не мога да ти карам да се върна от курс, път и закарам това на Саламанка, какво да правя? Аз да закара някой. Аз в Валедолид си го закарам сам. Че живее и там близко, ще си отида вкъщи, ще си го взема после. Един вид... Ще отвика, карай не са бой, то турбото, нали, ама няма му стане нищо, не знам си какво, викам, добре. Докато не каже на някой баир и... Не знам дали мога да го направи това, да, ама... Смисъл... Край ще дойде асистенцията на пътя и ще му
ще го оправят на място. Ще затегнат скобата, ама тя вече ми се струва, че тази скоба, защото тя има едно като, нали, това го натягаш и този болт, той вече май паднал някъде, не знам, от вибрации това му е. Карай, не се бой. Добре. Аз сега дадоха ми част за 15 септември. Аз като се замисля, тия копелета няма никой да ми закара камиона, защото аз 15 е вторник, третата седмица на септември, аз на третата седмица си исках, съм му искал ваканция и няма да ме има. 15 е вторник. Ама не знам дали ще мога да... Евентуално петъка, аз не знам как ще свърши в петък и в събота, да си закарам камиона в Ивекото още от тогава и да не ми го пипа никой, тия 15 да го почнат. Аз като няма да му има семията, да седи там цяла седмица камиона. Въпросът е, че те го използват и знам кои са копелета и няма да го закара никой в сервиза и честно ви казвам, като се върна от ваканция, направо ще кажа, камиона не сте го изкарали ли? Нещо няма и да тръгна на курс. Защото нещо съм направил последно време. Аз съм от тия дет търпа, кажа някой коментар от време на време, ама като вече прекипа и направо казвам на шефа, я ми оправи сметката набързо и ако му и дам една седмица изобщо, да си намери някой или изобщо да се организира, и даже може да стане и така, че направо от другия ден да не се и върна. Но няма значение. Има ли смисъл, като няма значение? Откача. Документите пише 20 на тона. Тежестта, ама май ми се струва, че не знам да е то после на оня дългия баир ще си каже с колко. Ти мигаш с брат ми, ама ти какво ще мигаш сега първо или не? Я влизай отзад, моля с камион. Ние всички се редим тук. Един път съм го правил, нали, ама то що пък не да, ама по принцип от тук и там вече нахалстваш и влизаш и заминаваш. Тук започва доста дълъг баир. Сега ще видим. Камиона с 20 тона, не? Ако е с 20 тона, приблизително.
Но и векото по принцип с тия 530 коня трудно пада под 60, така че вече пада на 75, отива на 70. Кара 10-та. Това тук е закъсал. ...55 почти, 56-7. Значи наистина с 20 на тона горе-долу. Те от Валенсия по принцип слагат така истинските килограми. Защото от Барселона и Мадрид, тъй като там са изключително много камиони излизат на ден, там слагат винаги 14 тона и нещо. Това го пишат като стандарт. Може си 15, може си 5 тона. Тук ще падне малко. Сега е на 11, сега вкара 10, 65. Добро е векото. Кораво е. Аз не знам колко има максимума като коне. Мисля, че 590 ли. Не знам дали имаха над 600 коня двигател. Да е с 60 км. Добре, не е зле. Оха, 9, 50 и 3-4 км. То тъй като и турбото му е... не знам дали има някаква загуба от това, че турбото, нали, халката му се разхлабила. Но не се предава. Вече отива към 60 км. Абе, за 20 тона този тежък баир, добре. Тук сега вече ще го отпусна малко гъста да почине. Вече има малко баири, а надолу нагоре ще се охлади. Температурата отиде на 108-9 градуса на маслото и антифриза отиде към 100 градуса. На всички ивекота и бусовете съм видял, просто като видят лек баир, плюс повече по-малко, стрелката винаги отива така да се движи. Не е страшно, защото това го правят всички, ама аз винаги го следа стрелката, защото малко плаши, защото гледаш стрелката и какво става тук. Ще стане паприкаш. Изключи от скорост с тия толкова. Това беше за днеска. Вече май мисля, че няма да пускам повече клипове. Айде, чао!